Александра е само на 10 години и е родом от Разград. Пее от 4 годишна, но едва сега набира смелост да се яви на кастинг за талантливи изпълнители. Журито определено остана силно впечатлено от момичето. Освен с талант и артистичност, децата в Русе се откроиха и с първите вокални групи, които се изправиха пред екипа на шоуто. Облечени в специално подготвени за кастингите костюми, вокална група «Усмивчица» от Тутракан развесели вокалните педагози. Като безспорна бъдеща звезда бе определено 14-годишно момиче от Разград, което има не само добре обработен глас, но и атрактивно сценично поведение. Има интересни деца, не само от Русе, от Тутракан, от Разград, от Кобрат, от други места. Смисъла на този формат е да открие наистина бъдещи звезди и да им осигури отрано място за изява. След Русе, следващите кастинги ще бъдат в Добрич, а в началото на месец март ще стане ясно и кои русенски таланти ще изгреят на голямата сцена.